един живот имам и го давам за вас. Здраво ще работя за вас, до край ще се раздавам аз. Една жена, тя ми е опората, стои до мен добро и зло. Тя е майка номер едно. Моите момчета, моите слънца, те са ми живота, моите деца. Цялото богатство да имам на света, то не е по-важно от моите деца. Моите момчета, моите слънца, те са ми живота, те са радостта. Цялото богатство да имам на света, то не е по-важно от моите деца. Големия син на всички ние